Българската национална телевизия представя чешкия игрален филм «12 месеца». Na dobrý král Václav z okna hledí, všude kam se podívá, zavěje a ledy. В главните роли Вероника Жилкова, Роман Войтех, A v tom spatřil chudáka, jak tam sbírá dříví. Volá páže pravil král, podívej se honem, odkud je ten sedláček, víš, Мария Майкосова, Ивана Королова, Pane můj, ten sedláček bydlí tamhle kdesi. Радослав Бързобухати, Вацлав Постранецки и други. Весела Коледа, кмете! И на теб, Марушка, и на теб. Сценаристи Яна Яникова и Карел Янак. Оператор Мартин Прайс. Режисьор Карел Янак. Нещо за Коледа. Най-хубавите, които имаше продавачът. Събрани са в Медената долина. Ще ти се усладят. Маруша? Маруша, къде си? Така. Викахте ме, майко. Къде се мотаеш, Марушка? На Цветинка ще й се пръсне главата. Мамо, и на врата. Сега. Малко са. Исках пълна кошница, не полупразна. Ама тя е почти пълна, майко. А освен това, за болки в главата трябва да стигне. Ето. Студено е. Така е. По-добре ли е? Искам да видя подаръците. Така ми харесваш. Коледа е. Шал, толкова е хубав. Отива ли ми? Много си сладка. Сладка. Точно това винаги съм искала. И какво имаме още? Това е за Цветинка. Пак ли за мен? Капела. Много ти отива, Цвети. Нали? Майко, това за мен ли е? Благодаря ти, Марушка. Пак ли за мен? О, пола! Винаги съм искала такава. С нея ще мога да се въртя, майчице. Чак от града е. А последният е за теб. Много е красив, майко. Благодаря. И на мен много ми харесва. Твоят е по-скъп. Но нейният е с по-хубав цвят. Тогава си ги сменете. Щом този на Марушка ти харесва повече. Обаче, моят също си ми харесва. Тогава от време на време ще ти го давам назаем, Цвети. Ама аз не искам назаем. Винаги съм си мечтала за такъв шал, а сега нямам. И това ми било Коледа. Хайде, Марушка, дай го. След Коледа ще ти купя друг. Добре, вземи го. Сигурно ще ти отива.
Страхотен е, отива ми. Чудесна Коледа. Вече искам да дойда следващата. Марушка! Ела навън! А пък аз, като обърках подаръците, господинът получи чорапи, а жена му лулата. Ама си глупчо, Носко. От 5 години съм при тях. Трябва да са ми свикнали. А ти какво получи? Ами, шал. Шал? Защо не си го сложи? Какво да се кипря тук в гората? Нали знаеш колко неща оставих на страна тази година? Ама и животинките ще си хапнат. Разбира се, те ще разберат от Коледа повече, отколкото ние. Гледай да не изядеш всичко. Аз няма да остана дълго при господаря. Скоро брат ми ще се върне от странство и ще ме вземе с него. Това го слушам от миналата година. Не, наистина. В чужбина се е замогнал, но си идва, защото му липсвам. Нямам търпение да ви запозная. Закачай морковчетата по-надолу, че заячетата ще ги стигнат. Те поне могат да подскачат. А и щял да ми донесе някакъв подарък. Бил страхотен. Знаеш, че в чужбина имат по-хубави неща. Носко, само да не се побъркаш от тая чужбина. У нас също си е много хубаво. Аз ли ще се побъркам? Ти ще се побъркаш. Какво? Как? Носко, само почакай. Ще ти дам аз. Ето ти. Предаваш ли се, луда Марушке? Ще ти кажа аз кой е луд. Носко, кълпазанин такъв. Само гледай. Какво да гледам? Ще те хвана. Да, бе. Ще видиш. Какво ще види? Почакай. Пухчо, къде си гледал, миличък? Загубени браконьери. В чужбина това не може да се случи. На нито едно горско животно. Почакай. Подръж за малко. Горкото. Ела тука. Ще те вземем вкъщи и ще се погрижим за теб, докато му зарасне крачето. То няма да се остави да го носим. Тихо. Ще го сложим в кошницата. Къде остана? Ами, аз си оставих някъде там, при елхата. Чакай. Къде е? Да не е полетяло? Ами някой ястреб е отнесъл горкото зайче. Ей! Ехо! У дома съм! Прибрах се! Хора, къде сте? Върнах се! Ей, сега ще... Носко! Марушка, чакай! Носко! Внимавай, гледай си в краката! Братко,
Ти ли си? Носко! Братле, ама че си пораснал. Карел, върна ли се най-накрая от странство? Добър ден, кмете. Няма да се задържам дълго. Искам да се върна. В чужбина е по-хубаво. И доста парички изкарах. Радвам се да чуя, че на нашенци им е потръгнало. Радваме се да те видим. Отбих се за малко. Ще взема и брат си. Ще продадем къщата и заминаваме обратно. Нали, братле? Какво ще кажеш? Да си избереш и някоя невеста, а? Имаме много моми за женене. Погледни, огледай се. Много са хубави. Ще видим, кмете, дали ще си харесам някоя. Тръгваме. Това е много добра партия. Какъв жених само. Не бива да го изпускаме. Какво? Трябва ли да се женя? И да се грижа за домакинство? Моля ти се, не го ли чу? Богате. Ще има много прислуга. Надявам се да го харесаш. Трябва да го харесаш. Бива си го. Ами да. Обаче... Без обаче. Или искаш да ти го отмъкне някоя в уста? Маруша, извади празничния туалет и гердана. Какво стоиш? Размърдай се. Ама още сега ли? Колкото по-бързо, по-добре. Ще му занесеш кифлички. Уж случайно минаваш покрай дома му. Трябва да се усмихваш и да изглеждаш приветливо. Покажи как ще се усмихваш. Не. Трябва хубаво да отвориш от едното ухо чак до другото и да мигаш. Да изглеждаш като свенливо сърненце. Така ли? Не. Покажи. От едното до другото ухо. И мигай. Ето, виждаш ли? Сега си очарователна. Хайде да вървим. Дай го това и се връщай вкъщи. Няма нужда повече да вървиш с нас. Божичко, това се казва жених. Праща ни го самия Господ. Мамо! Какво искат тези? Ама, вие какво правите тук? Ние ли? Просто така ни хрумна. Щом Карел се е върнал от странство, да го посрещнем подобаващо. Интересно. И на нас ни хрумна същото. Задръж. Не гледай. Внимание. Сега. Брей... За мен ли са? Да. Исках да ти ги донеса за Коледа, но пътят до тук малко се проточи. Хубави тояшки, а? Какви ти тояшки? Това са ски, Носко. С ските се возиш. Возиш се по снега. Какво правят всички там? По снега? Вместо на шейна? После ще ти покажа. Но там се случва нещо. Донесох ти нещо. Добре дошъл, Карел. Ето ти кифличка. Кифлички. Ама, чакайте. Не се блъскайте. Моля ви. Една по една. Моля ви. Една по една. Не може да бъде. Ще съборят къщата. Ами тук няма много аргени за женене, а ти си богат. Затова. Ама аз изобщо не смятам да се женя. А пък те изобщо няма да те чуят. Карел, прасенцето е за теб. Обичам те.
Носко, какво ще правим? Освен ако какво? Освен ако поискаш да изпълнят 3 твои желания и която ги изпълни, тя да ти стане жена. Така правят принцесите. Ама аз не искам жена. И не съм принцеса. Поискай такива желания, които не могат да се изпълнят. Те ще хукнат и ще ни оставят на спокойствие. Какво да поискам? Може би диаманти? Не, Кралска корона? не, Тогава Камила. и това не. Какво ще кажеш за теменушки? Я стига, за какво са ми тия теменушки? И слушай ме. Нали не искаш да се жениш? Спомни си. Зима е. Навсякъде има сняг. Сега никъде няма да намерят. Така ли? Така я. Почакайте. Всички сте много красиви. Абсолютно невъзможно е да се избера сред всички вас истинската, единствената, най-хубавата. Затова ви измислих задачи. 3 задачи. Ще взема за жена тази, която ги изпълни. Аз? Така. Първата задача е да ми донесете букет от теменушки. Теменушки? Тази, която в нощта срещу Нова година ми ги донесе и освен това изпълни и следващите 2 желания, ще стане моя жена. Теменушки? През зимата? И откъде ще ги вземем? Ами, откъде да ги вземем? Точно с това би трябвало да се справи моята бъдеща невеста. Както и всички находчиви момичета по света. Хубаво! Но щом трябва да търсим теменушки през зимата, искам твоята дума. Да, точно така. Че наистина ще вземеш тази, която изпълни твоите желания. Да. Разбира се, кмете, че обещавам. Но трябва да ги изпълни сама. Само тогава ще съм сигурен, че тя е правилната жена. Ако не удържиш на думата си, земляк, не земляк, ще те вкарам в дранголника. Да. Но това не са никакви теменушки. Теменушки, най-накрая! Дай ми тук тия теменушки. Дай ги насам. Аз ги видях първа! Аз ги видях! О, бутушки! Ами ако ти направя от хартия или от марципан? Каза да си истински, значи истински. Точно така. Твоето братле не знае ли, че навсякъде е студено и има сняг? Знае. Ох, шалове! Искам ги! Добър ден, да имате случайно теменушки? Откъде по той време? Бата нарочно това поиска. Трябваше да видиш какво беше пред къщата ни. Само ако бях... Носко, аз си мисля, че батко ти много си е вирнал носа в чужбина. Виж цветенца! Теменушки! Не ми го пипайте! Който е измислил такава задача, трябва да е много надут. Не бих искала дори да говоря с него. Въпреки, че е твой брат. Намери ли теменушки? Нямаше теменушки. Кметът може да прати прислугата си на юг. Ако не направим нещо, неговата глезла ще ни отмъкне Карел. Мамо! Цвете, Лилинка! Мамо! Какво се е случило? Сби се за един цветен шал и загуби. Марушка е виновна. Виж какво си направила. Трябва само малко да се среше, а аз ще й зашия дрехата. Аз те храня, обличам, имаш покрив над главата си, а ти как ми се отплащаш? Майко, знаеш ли какво? За наказание ще идеш в гората и без теменушки не се връщай. Не се връщай! Но нали знаете, че е зима? Откъде да ги намеря в този студ? Ще ги изровиш изпод снега.
Или знаеш ли, вземи си крантата и върви с нея на юг. На юг. Да, Да. Да. ела. Мама ще те измие. И двете сте се побъркали. Аз потеглям. Може и да не се върна повече. Хайде. Пухчо, ти ли си? Откъде се взе? Къде се изгуби онзи ден? Чакай, Пухкавелко, чакай. Чакай. Виж ти. Прясна тревичка. Откъде се взе? Какво? Почакай, зайко. Трябва да ми обясниш. Много си странен, зайко. Добър ден ви желая. Простете, че ви прекъсвам, но тук ме доведе един дългушко, а сега не знам как да се върна обратно. Ушко? Какъв ушко? Този, дето сега се крие под наметалото ви. Трябва повече да внимавате, да не ви избяга отново. Сега в гората има много такива. Значи ти си била. Коя е била? Тази, дето го беше спасила. Без нея кой знае какво щеше да му се случи. Нямаше да е кой знае какво. Това все едно не сме го чули. Братко Януари, не ти ли се струва, че би могъл да си още малко по-студен? Януари, интересно е да носиш име на месец.
Цялата си се смръзнала, ела да се сгрееш. Нали, момчета? Нали няма да я оставим да замръзне? Трябва ли да прекаляваш толкова с студа? Дошло е добро и мило момиче. Не заслужава такъв студ. Тук има място. Април е прекрасен месец. Тук има място. Тук. През април още не е цъфнало всичко. Тук седне. Благодаря. Като се сгрееш, с удоволствие ще ти покажем пътя към долината. Но в замяна първо ни кажи как се казваш и защо бродиш сама по планината. Татко ме е кръстил Марушка. Марушка, Дойдох да търся теменушки. теменушки. Сега. Не случайно ме наричат Декември. Мащехата ми ме прати заради нашата Цвета, за да може да се омъжи. Само, че навсякъде е студ и мраз, а без теменушки не мога да се върна. Ако поне знаех къде да ги търся, готова съм да ги изровя изпод снега. Що за жена е това? Да те прати за цветя в този студ? Аз бих и... Татко я обичаше. А тя му обеща, че ще се грижи за мен като за своя дъщеря. За всичко е виновен онзи Карл. Измисли тия теменушки и без тях нямало да вземе моята сестричка. Тогава, може би, все пак нещо да се уреди. Какво мислиш? Не може да се уреди, не. Може, само ако лекичко замижиш с едното око... Не, какво? Дори и това не. Аз също не понасям никакви намигвания. Но за една... теменушка... Все пак е спасила нашия дългоушко. Той си е твой. Обаче, ако това означава да помогнем на Марушка, аз за днес бих се съгласил, че това е нашият ушко. Да. Февруари мил, полето е покрил. Добре. Но само по изключение. При кого са теменушките? При Март. Но моите миришат по-хубаво. Хайде, Април тогава. Наистина ли имате теменушки? Но само за малко, а не като миналия път. Получи се. Стига. Достатъчно е. Да беше вече пролет. Ще трябва да почакаш. Хайде, Марушка, набери си, хайде! Ето. Вижте как се радва, като е топло. И цъфтят цветята. Обикновени теменушки, нищо особено. Вече не са обикновени теменушки. Вече са вълшебни. Който пръв ги помирише, той в същия миг ще се влюби в този, който му ги е дал. Априле, пак ли твоите глупави шегички? Какво пък? Може да е от полза. На мен ли? Къде ти? Такава вълшебна любов не е за мен. Теменушките са за цвети. И така ще бъде. Както искаш, но все пак може и на теб да донесат късмет.
Що за глупости ми приказваш? Какви 10 месеца? Кажи откъде ги взе. Нали това ви казвам? Месеците са 12 и живеят в планината. А теменушките са вълшебни. Щом ги помирише, Карл ще се влюби в Цвета. Да ми се подиграваш ли се опитваш? И запали печката, че ми излиза пара от устата. Какво има вълшебното? Съвсем обикновените менушки са. Важното е да не съхнат до неделя. Ще се омъжиш и ще заживеем съвсем нов живот. Ние добре ще се погрижим за паричките му. Ще му ги стопанисваме. И само да си казала на някого, че си помогнала на Цвети. Че на кого да кажа, майко? Закълни се. В татко си. Оставете татко ми. Но имате думата ми. Наближава 12-тия час. Старата година свършва. Новата идва при нас. Заболя ме ръката да ги нося. Трябва да ги занесеш сама. Такава е задачата. Ама, мамо, той скитник като ме вземе, аз няма да му слугувам. Той да те вземе, пък ще го стягаме както ни е угодно. Щастлива нова година и Божие благоденствие със сетки. Божие ли? Ако човек сам не се погрижи за себе си, едва ли ще дочака благоденствие. Какво е това? Ами, теменушки? Носко, това теменушки ли са? Кълбо от телчета е това. Ето на. За съжаление, не мога да те взема. Аз исках истински теменушки. Не от хартия. В такъв случай виж какво ти е донесла моята дъщеря. Но това изобщо не са теменушки. А какво да са? Намерила ти е през зимата цветя. Съмнявам се, че на някой ще й се отдаде. Ако търсиш свястна женичка, тук по-добра няма да намериш. Съжалявам, кмете, но и твоята дъщеря ще върна. Даде ми думата си. Да, но исках истински теменушки. Тук има ли някоя, която е донесла истински? Защото ако няма, тогава, за съжаление, ще трябва да отложа сватбата. Аз. Всъщност, ние. Всъщност, тя. Откъде ги е взела? Откъде ги взехте? По дяволите. Щерката сама ги е набрала. Колко се измъчи горкичката, докато ги изрови изпод снега. Дори на мен не ми се вярваше, че може да растат в тоя студ. Всъщност и аз не вярвах. Какво? Изпълни ли Цвета твоето желание? Какво мислиш, Носко? Ами, изглеждат като теменушки. Миришат на теменушки. И наистина са теменушки. И колко и отиват на Цветелинка. Както виждам, тя е единствената, която изпълни твоето желание. Значи може да стане твоя жена. Нали? Видя ли сега? Нашите цветя не ти бяха достатъчно хубави, а сега ти остана една единствена невеста. Трябва обаче леко да замижиш с очи. Момент, кмете. Казах, че ще взема тази, която изпълни всичките 3 желания. А тази... Цвета. Цветинка! А тази... Цвета изпълни само едно. Аз съм любопитен. Дали ще успее да изпълни и второто ми желание? И то е...
И то е... Носко? Добре, пролетта почти чука на вратата, теменушките се намират, но лятото... Да, бих искал нещо, което расте през лятото. Второто ми желание са пресни ягоди. Какво? До пълнолуние искам да опитам пресни ягоди и ако тази Цвета иска да стане моя жена, трябва да ми ги намери. Ей, Носко, здравей! Не ти ли липсва нещо? Добре си се дегизирал. А това що за тояшки са? Това са ски. Получи ги от Карел. И я виж ти. От Карел? В такъв случай определено ще впечатлиш уния двете. Наистина? Трябва да ти кажа нещо. Знаеш ли кой живее в планината? 12-те месеца. Марушка, може ли да извикаш Цветинчето? Цвете ли? Да. Нещо заради твоя преуспял брат ли? Той не бива да се жени за нея. Ей, виж, ще ида на онзи хълм, после ще се спусна надолу по него като вятър. Ще се спусна като Коледа. Никога не е виждала подобно нещо. Носко? Трябва да я впечатля, за да се омъжи за мен. Леле, ти си помирисал онези теменушки. Студено е! Потрайде! След изварата ще си толкова красива, че Карл ще забрави за следващите безсмислени задачи и ще мини без ягоди. Ти пък прати Маруша за ягоди. О, това е студено и вони, студено и вони. Идваш ли най-сетне ти, че и до стаята за още извара? Още извара. Ами откъде ще ти намери ягоди? Да не мислиш, че пак ще има късмет. А ти свари черупки и малко кокали. Добре е за ногтите. Черупки ли? Не. Чакай! Ще ти замръзне лицето. Не, студено. Чакай! Добре де. Без черупки не се бой. Но ще сложим обелки от картофи. Не! Чакай! Цветелинка, идвам при теб! Къде хукна? Чакай! Цветелинка, любов моя! Това пък що за чудо е? Коледари, сурвакари. Да сурвакат. Млади, стари. Здраве, щастие, късмет, благоденствие и берекет. Що за идиотщина? Кой ще ти слуша глупостите? Предпочитам изварата. Цветенце, почакай. Обичам те. Цветенце, любов моя. Пиленце. Какво пиленце? Не ми говори, докато мама не те избута сражена. Цветенце. Какво се е случило с този Носко? Нали ви казах, майко, който помирише теменушките и... Гъска такава! Защо не каза, че не лъжеш? Можехме вече да сме спечелили и да не търсим ягоди. Ама нали това ви казах? Носко, ти искаш ли я нашата Цвета? Ами тогава, защо не ни поканите с брат си на обяд? Ще си поговорите. Ще прескочи някоя искрица, нали? А, да, ще прескочи. Обязателно елате. Даже днес. Днес? А няма ли да притесним брат ти? Ама как? Той ще хапне с нас. Колко съм щастлив. Аз никъде няма да ходя. Млъквай! Знаеш ли какъв шанс е това да се докопаме до Карл?
Ей ти! Удари ли се? Не. Само, че някъде си загубих панделката. Конят ти тичаше като подгонен. Аз го подгоних. А ти не се грижи и ще се оправя. Не ми се вярва. Ела, ще те откарам. Ела. Само си навекнах малко крака. Да не искаш да те оставя сама в гората. Благодаря, но по-нататък мога да поема и с моя кон. Сега трябва да изсъхнеш, а после ще погледнем и глезена ти. Как се казваш? Ако смея да попитам. Ако поискам, сама ще ти кажа. Ди, боли ли те? Не, А сега? пак не. Това е добре, ще се оправиш. Но кракът ти се нуждае от почивка. Няколко дни трябва да полежиш. Така. Сега ще ти донеса и малко козинка, да не изтива глезената. Почакай малко. Тук някъде трябваше да има. Къде ли е? Още не съм подредил всичко в къщата, нали разбираш? Изчакай. Как е кракът? По-добре ли е? Много по-добре. Радвам се. Ришко, какво има? Аз още не съм гладна. Нали не отиваме там заради яденето? Ами ако още не са сготвили? Млъквай. Най-накрая намерих ги. Само да намеря най-топлата. Най-важното е да се усмихваш. Най-накрая. Тази ще те стопли. Чук, чук, чук. Защо идвате? Нима вече носите ягодите? Ама къде ти? Вашият брат ни покани на обяд, за това и дойдохме. Носко ли? Той дори не е вкъщи. Нищо. Ще го почакаме. Носко. Божичко! Колко е широко тук. Живеете се като истински господар. Брей, вече сте тук. Заради Цветелинка. Нямаше търпение. Аз донесох за нея една гъска. Надявам се, че Цветелинка обича. Ама аз още... Носко, смяташ да готвиш гъска? Ще я опека. Готов съм на всичко. Щерката също е умела готвачка. Защо не ни дойдете някой път на гости? Добре. Хайде, иди да помогнеш на Носко, да те видят каква домакиня си. Може да хвърлиш някое дръвце в огъня. А пък ние двамата ще си поговорим на спокойствие. За срещата. Имате голям имот. Женска ръка ще ви дойде добре дошла.
Всичко с времето си. Тък му се прибрах от чужбина, още само се оглеждам. Ама много добре го измислихте това с задачите. Така ще попаднете на най-хубавата и най-сръчната съпруга. Точно каквато е нашата Цветинка. По дяволите! Горкичката не е на себе си от вълнение. Сега ми хрумна нещо относно втората задача. Ягодите. Хайде да ги отложите, докато се опознаете. Може да идете на танци, може да си поприказвате, може да се харесате и без ягоди. Не става, мила госпожо, дадох дума на кмета. Извинявай, извинявай! Обаче, Цветелинче, извинявай! Прости ми! искам да ви питам нещо. В гората срещнах едно момиче с кестеняви коси на Ришкон. Подплаших кони, та бих искал да се извиня, само че тя изчезна. Дали не знаете къде да я открия? Ришкон, кестенява коса? Такава у нас няма. Сигурно не е местна. Далеч живее. Ето къде си. Подла неблагодарница. Правиш се на света вода не напита, а зад гърба ни се умилкваш около годеника на нашата Цветелинка. Майко, не ме гонете. След малко ще мръкне. Заслужаваш го, щом се умилкваш около моя карличък. Ако искаш някога да ти простя това предателство, ще донесеш ягоди. Ако щеш ходи при твоите месеци. Почакайте до утре. Къде ще намеря пътя сега? Търси. И за Ришко забрави. Върви пеш. Да не вземеш пак да се разхождаш с него пред Карел. Наближава вечерният час. Студената нощ само за миг ще настъпи у нас. Ела насам, Марушка. Какво те води пак при нас? Ще се радваме да ти помогнем. Да, бе, ще се радваме. Времето да не е игра на желание. Пратиха ме за ягоди. През нощта ли и в тази виелица можеше да замръзнеш? Пак ли тая мащеха? Само да ми падне, ще види. Съвсем се побъркаха покрай тази сватба. Те не са виновни. Жалко, че не е лято и не са те пратили за ледени висулки. С удоволствие бих ти помогнал и аз. Само че на Марушка й трябват ягоди, а те растат през юни. Прав ли съм? Хайде, за едно желание може да си затворим очите. Но за две... Но сега аз управлявам януари, а през януари може да се изпълняват две желания. Колко ми липсваше това. Добре, добре, добре.
Толкова ми липсва топлото време. Чакай, Април. Нали няма да изпотъпчеш ягодките на Марушка? Исках само едно мъничко вълшебство да добавя. Пак ли? Знаете ли каква беля стана с теменужената магия? Приятелят ми Носко се влюби в Цвета и сега мащехата го побърква. Ето на. Ти и твоите шегички. Аз не съм виновен, че той пръв ги е помирисал. По-добре стой далеч от ягодките. Кой знае какво ще направиш този път? Какво щях да правя без вас, мили месеци? Винаги си добре дошла при нас, Марушка. А ако мащехата пак те тормози, при нас ще намериш подкрепа. Но не разчитай много на други подаръци. Април, какво правиш? Аз ли? Нищо. Само една мъничка. Магийка! От дома не разбираш. Не, Април. Не се бой, Марушка. Който пръв ги опита, ще започне да се държи така, както си му диктува характерът. Така че това може би ще спаси твоя Носко от магията с теменушките. И ще престане да припада по Цвета? Точно така. Стига, разбира се, да ги опита пръв. Като погледна към месец май, струва ми се, че би било по-добре ти самата да не ги опитваш, Марушка. Иначе всеки би разбрал, че си влюбена. Влюбена ли? Как ви хрумна? И в кого да се влюбя? Добре де. Благодаря ви за ягодките. Ей! Къде си? Дали ще те срещна отново? Ей! Почакай! Търсяте навсякъде. Ей! Значи си и ти все пак. Къде изчезна онзи ден? Ще бъдеш най-красивата булка. Ще види онзи надувко каква невеста ще получи. Ау, ама ти ужасно ме скубеш. Карел няма да ме хареса, Рошева. Изпълни му желанието, ще трябва да те вземе, ако ще да си плешива. Но, мамо, Тихо! Имаш още доста коса. плешива няма да се омъжа. Маруша, какво правиш? Чакай. Дали тези ягоди случайно нямат отново вълшебна сила? Ако Карел направо се влюби в Цветелинчето, всичко ще бъде по-простичко. Който пръв ги опита, ще покаже какъв е истинския му нрав. Що за глупава магия? По-добре директно да се влюби. Каквито ги получих, такива ги нося. Ще ти сложим една джувка в косата и ще се влюби и без магия. Да. Мама, тя ни краде от ягодите. Какво? Сложи си в джаба, вземи ги. Маруша, какво означава това? Взех само една. Остана ви цялата кошничка. И какво ще я правиш? Сигурно искаш да тичаш из селото с ягодата и да я покажеш на Карел, докато дефилираш пред него на кон. Накажи я. Да. Исках да я дам на Носко, да му мине теменуженото влюбване. Влюбеният Носко може още да ни е полезен. Той страда и всички му се смеят. А нас какво ни е грижа? Да, пази я. Много ти отива. Отново си като картинка. Хубава картинка, нали? Най-хубавата. Наяш! Ами ако магията наистина действа?
Носко! Карел, помисли си хубаво. С нашата Бетинка ще ти е по-добре. А по-голяма зестра има. Още няма да се женя. Марушка, нали Цветинка не е намерила ягоди? Трябва да се омъжи за мен, не за брат ми. Носко след малко ще ги донесе. Не, моята любов. Почакай. Ако направиш каквото ти кажа, няма да страдаш повече. За Цветелинчето. Всичко ще направя. Когато донесат ягодите, на всяка цена ти трябва да ги опиташ пръв. Обещай ми. Това ли е всичко? Божичко, тя вече ги носи. Тя наистина ги носи. Изяж първата ягода. Не! Чуваш ли ме? Носко! И така, Цветелинче. Покажи какво си събрала за Карел и то съвсем сама. Ама това са ягоди. Както изглежда, Цвета е изпълнила и второто желание. Разбира се, че го е изпълнила. Тя много държи на Карел. Изглежда, че наистина го изпълнила. Какво ще кажеш, Носко? Изглежда като ягода. Мирише на ягода. Аз толкова обичам ягоди. Сам си го изпроси. И така, какво е третото ти? И доколкото си спомням последно желание. Ами аз... Хайде, стига си се туткал. Да не мислиш, че ми е забавно да ти слугувам, загубеняк такъв. Моля? Хайде, изплюй камъчето, че да се вземем най-накрая. Горкичката от изтощение, уморена е, защото е тичала по гората да търси ягоди. Не съм. Уморена си. Не съм. Уморена си. Нали се въргалех до печката? Искам най-накрая да получа шаловете, ягодите и всичко от пазара, което Карел трябва да ми купи. Искам! Не искаш, не. Щом не ти миришеха нашите цветя, любопитен съм какво ли ще си пожелаеш. Както изглежда, Цвета ще изпълни всяко твое желание. Всяко. Да. Сега желая... Желая Цвета да се погрижи за това ябълково дърво. До Великден дървото да се напълни с ябълки. Какво? Тая изсъхнала ябълка? Да, това е третото и последно желание. И ако успее, на Великденския бал ще обявим годежани. Няма да е проблем. Марушка ще го уреди. Каква Марушка? Тя понякога така си казва. Веднъж Цветелинка, друг път Марушка, в понеделник Марушка, във вторник Цветинка. Марушке! Носко, за каква Марушка говореше? Марушка, моята приятелка, тя живее с тях. Там е, зад къщата. Вземи ги. Не бягай! Почакай! Не бягай! Чуваш ли? Няма да ми избягаш. Значи ти си Марушка от горната къща. Не бива да говоря с теб. Ония двете ли ти забраниха? Търсихте. Защо? Нали трябва да мислиш за тази, която ти изпълни желанията? Нея ще вземеш. Но... Забрави за мен. Или мащахата ми ще ме изгони от къщи. С Богом.
Тет, не съм ли те учила? Преди сватбата трябва да угаждаш на мъжа, да си мила и едва след сватбата да му дръпнеш юздите. Не трябва. Нищо не трябва. И защо не знам защо трябва да се омъжвам за тоя. За да си богата, Цветинче. Не ми викай Цветинче. Аз съм Цветелилинка. Защо изяда оная ягода? Загубена Маруша! Нищо няма да правя. Цветелилинка не обича да прави каквото и да е. Ами вие, какво се зверите? На! Ръчичките ми замръзват. Ела, да си вървим у дома, там ще се сгрееш, ела. Няма да стигна, много е далече. Но, Цветелилинче... Ето болят ме кръчетата и ми замръзнаха ръчичките. Ти къде? Искаш ли да поръчам да ти ушият нова рокля и с нея да идеш на бала? Рокля ли? Да, Ама каква? красива, красива, като на принцеса. Ще бъдеш принцеса, истинска. Принцеса? Да, принцеса. Хайде сега, ела. Маруша? Къде си? Марушка? Къде е онзи плат за роклята? За роклята на принцесата. Какъв плат? Този. Майко, почакайте. Много ще ти отива. Ще си като принцеса. Майко, нали този плат ми го донесе татко за сватбената рокля? Да не би да си се заженила. На Цветинка й трябва повече. Цветелилинка. Не можете, татко... Татко. Да не мислиш, че татко ти обичаше Цветелилинка, т.е. по-малко от теб. Ако татко ви беше жив, нека Господ му спаси душата, щеше да й даде този плат. Пък ти, ако се погрижиш за ябълката, ще ти купим друг, като тръгнеш да се омъжваш. Ако изобщо някой те поиска. Тихо, Мамо, а ще има ли за вуал? Без вуал няма да съм принцеса. ще има, разбира се. Шивачът ще ти ушие каквото поискаш. Моя Тришко. Добре, че го няма татко да ги види. Носко! Какво искаш? Брат ми поръча да предам, че с удоволствие би приел поканата ви за обяд. Какво иска пак оня за губеняк? У нас ли на обяд? Точно сега, когато на дъщеря ми не е добре? Той иска само да си поговорите. Ще видите, че нищо не може да попречи на нашето отношение към Цветелинка. Добре, елате. Хайде, Маруша, размърдай се. По-живо! Ето ги, идват вече. Правя каквото мога. Цвета можеше да ми помогне. Цветелилинка вече е принцеса. Нямаше да те убие. Щеше да ме убие. Нищо не разбирам. Маруша, ти да не би да се срещаш с Карл, въпреки че ти забраних. Тук са. Скри се. Не съм довършила готвенето. Цветелинка ще го доготви. Мамо! Ще стоиш тук и гък да не си издала. Ау! Така ми писна от всичко това. Цветинка е... Тя с нетърпение ви очакваше.
Цветелилинка изобщо не ви изкаже! Искаш ли? Не! Свенлива е. Срамува се. Прекрасна е. Я да мълчиш! Заповядайте, добър апетит. Щом Цветелилинка е сготвила, ще опитаме. Госпожо, чух, че имате още една дъщеря. Защо не е с нас? Ами... Унази ли? Избяга. Няма я. Как ли не се грижих за нея? Какво ли не правеха тя? Неблагодарницата избяга. Не мога да повярвам. Няколко пъти я срещнах и не изглеждаше такава. А като гледам вашата Цвета, чудя се дали всичките ми желания не ги е изпълнявала Марушка. Какво си позволяваш ти? Мълчи си! Мамо! Ау! Марушка ли? Тя ли? С пръст не помръдва. Толкова е мързелива. И поздравете от мен Марушка, ако случайно се върне. А тя няма да се върне. И не си въобразявай, че другия път пак ще ти сготвя. Хайде със здраве! Значи, вие двамата не сте се срещали. Никога не съм ходила да го търся. Мълчи! Ти женикът ли искаше да ми вземеш, а? Мамо, пребия. Мълчи! До Великден. Не изсъхналото дърво да има ябълки. Майко, моля ви, месеците са много далеч в планината, а ябълката расте пред къщата на Карл. Не знам дали могат да изпълнят подобно желание. Ако не го изпълниш, оставаш без дом. Изчезвай! Хайде! Хайде, де! Не, майко. Вече не съм ти майка, предателка. Ела вътре. Невероятно. Не проумявам как може да ти харесва тази фурия. Каква фурия? Цветелинка е много сладка. Носко, къде са ти очите? Отведи конето у дома. Добре, бягай. Поне няма да гониш Цветелинка. Месечината от небесната шир подгони своите звездни деца и студ се просмука във всички сърца. С пълтенцето прокъсано, студено ти е на гърба. Вятърът духа без нея, виелица навън владее. Všečím si projdem se v nás střádá. Derem se přes bodláčí, kráčíme neznámo kam. Co spasit může tě, pro co jsme na světě, já se tě člověče ptám. Co i únor změní v máj, za čím šel bys světa kraj. Dnem i tmou víš, po čem toužíš,
Hádej, po čem jen, jaká síla hýbá vším, co i hory přenáší, co je lék, čím vše se léčí, vždyť víš přeci jen láskou. Изпълнихме ти две желания. Защо да го правим отново? Защото аз го искам. Вече не си на власт, Януари. Сега на трона е февруари. А той, надявам се, има малко ум в главата. Декември има право. Не можем да намесваме нашата сила толкова далеч. Годината трябва да спазва своя ред. Това е моето трето и последно желание. Повече за нищо няма да ви моля. Наистина ли не може нещо да се направи? Ами, Марушка, ти замислила ли си се? Какво ще стане, когато изпълниш на мащехата си последното желание? Карел ще се ожени за Цвета. Това ли искаш? Не искам. Но нима имам избор. Ако сухото дърво не роди ябълки, няма къде да се върна. Какво да правя сама на този свят? Докато моята сила стигне до твоята ябълка, ще се покрие с есен цялата земя наоколо. Тогава елате с мен до село. Ще се будите есента само в сухото дърво. Да ходим накъде? Но, Марушка, Ами, да, защо пък да не може? Защо пък не? Не сме ходили никъде по света. Нашето място си е тук. Но пък от един път нищо няма да ни стане. Пък, нали това е последното желание на нашата Марушка? тогава, може би... Нали никой от вас не го мисли сериозно? Това изобщо не влиза в сметките. Що за време е това? Нали е зима? Не може ли да престанеш малко, братко Февруари? Остави ме на мира. Аз съм щастлив, че вървя. Ей, чакайте! Идвам с вас! Само този ни липсваше. Как се оставих да ме убедите? Поне ще видите селото ни. Дръжте се, братлета. Това ще ни е житейски опит. Не обичам житейски приключения. Да ви кажа, господа, ме вече никой, никога и никъде няма да ме измъкне. И да мълчиш. Не биваше да идваш. През целия си живот не съм направил толкова крачки. Едва му държам тоягата. Това ли е дървото? Изглежда толкова изсъхнало. Може да има малко живот в него. Наистина не знам. Нали не твърдиш, че излишно се домъкнахме чак до тук? Хайде. Хайде, поне опитай. Мили месеци, побързайте. Мащехата ще ме остави без коса, ако някой разбере, че помагам на сестра си. Марушка, после ще ти омагьосам една ябълка. Измислих една чудна магийка.
Какво? Ябълки? През зимата? Ябълки. Стига, бе. Дъще? Ябълчици. Карел, сега вече не можеш да се отървеш. Ако нарушиш думата си, чакате дранголника. Освен ако все пак не решиш да вземеш нашата Бетинка. Тогава ще ти опростя някоя друга годинка. Аз нямам от какво да се измъквам, кмете. Само елате на бала. Там ще ви представя своята невеста. Моля, както искаш. Но Цвета и майки ще ти вгорчат живота. Какво има, Носко? Остави ме на мира. Марушка, като идем на бала, почисти къщата, нахрани животните, поправи портата, изби маслото и пресей брашното. Искам да избродираш на чиза ми Карел и Цветелилинка. Ще ми станеш ти, булка. Толкова се гордея с теб. Само почакай, като се преместим в голямата къща. Ще заживеем съвсем друг живот. Но аз съм принцеса. Аз трябва да живея в замък. С неговите пари ще ти направи замък от всяка къща. Не се бой. Добре. Толкова си красива. Красива, красива. Какво зяпате? До сега не сте ли виждали принцеса? Не им обръщай внимание. Скоро всички ще ни се кланят. Я престани с това бучене. Кой ще те слуша? Заболяха ме ушите. Цветелинка, аз дойдох да ти поискам ръката. Но, мамо! Изчезвай от тук. Цветелинка, моля те, омъжи се за мен вместо за брат ми. Ти си прекрасна и очарователна. Не, пусни ме! Не ме докосвай дългухо, джудже такова! Ама аз те обичам. Аз съм принцеса! Листенце от Явор. Носко, какво ти направиха тези теменушки? Върви си. Искам да замръзна тук. Не дей така. Преди да замръзнеш, искаш ли да опиташ една ябълчица? Защо да го правя? Аз искам Цветелинка. Цял живот ще й служа. На ръце ще я нося. Та ти не можеш да я удържиш. Хайде де, опитай. Как е? Вкусна ли е? Какво правя на земята? Точно искаше да се ожениш за нашата Цвета. За Цвета? Как? Не е възможно. Ябълката те спаси от теменужената магия. Най-накрая на април му се получи вълшебството. Сега всичко ще бъде наред. Марушка, ела при мен. Носко! Какво, Карел? Не е ли време да потанцуваш със своята невеста? Аз не искам да танцувам. Ще ми настъпи обувчиците. Всичко с времето си. Няма да избягам от булката. Маестро, музика. Ние ще почакаме. Аз съм принцеса, а не танцорка. Няма спор.
По-добра не можеше да намериш. Мамо! Ела, Мамо! сега. Какво ти стана изведнъж? Нали не го обичаш? Или си се влюбила в брат ми? Обичам го. Макар, че той е голям надувко. Но той не е. За всичко съм виновен аз. За теменушките и за всичко останало. Какво говориш, Носко? Нали трябваше да го спаси от всички момичета? Боже, какво направих? Никога няма да ми го прости. Скъпи съседи, моля за вашето внимание. Искам да ви съобщя нещо. Както всички знаете, обещах да се оженя за тази девойка, която изпълни всичките ми желания. Честно казано, не вярвах, че някой от вас ще бъде в състояние да го направи. Но сред вас се намира една, която все пак успя. И сега с удоволствие обявявам нашия годеж. Марушка, къде отиваш? Някъде, където сърцето няма да боли толкова много. С Богом. Къде е? Кое? Ами, пръстенчето де. Вече може да ми го сложиш. Пръстенчето. Не мога. Не можеш? Но аз го искам на пръстчето си. Сега. Карел, хайде служи го вече този пръстен и цялото нещастие да е зад гърба ни. Обещах, че моя съпруга ще стане тази девойка, която изпълни всичките ми желания. Само, че това не беше Цвета. Какво? Как си позволяваш, че кой друг? Цяло село видя, че Цветелинка ти изпълни желанията. Тогава нека сама ни каже къде посред зима намери теменушки и ягоди и съхналото дърво роди ябълки. Ами, теменушките... Ами, аз рових, докато ги изрових. Да, точно така беше. Я стига! Какво ви интересува? Знаеш ли колко усилия ни костваше да пращаме Маруша за всички тези неща? И после да ги мъкнем чак до къщата ти. Нахвали Пръцко, който и пръстен няма. Знаеш ли коя съм аз? Аз съм принцеса, виждаш ли? Имам рокля и ти трябва да се ожениш за мен, защото аз искам да се ожениш за мен сега. Не знае какво говори. Има температура. Мамо! Цветелинче! И така всички чухте, че моите желания изпълнявала Марушка. Затова ще се оженя само за нея. Значи Марушка. А къде е Марушка? Що загодеше това, като я няма невестата? Обаче моята Бетинка е винаги тук. Все още е тук. Никаква Бетинка! Аз казвам Цветелинка. Аз казвам Бетинка. Аз казвам Цветелинка. Аз казвам Бетинка. Кмете! Бетинка. Цветинка! Бетинка. Цветинка! Бетинка. Цветинка или ще ти Бетинка. издера очите! Носко, къде е Марушка? Тръгна си. Не можеше да гледа. Къде отиде? Каза, че отива някъде, където сърцето няма да я боли. В планината. Какво? Благодаря, братле. Къде се разбърза? Нали обеща годеш, а? Да вървим! Ела! Шейната! Никога няма да получиш, Марушка. Почакайте, стойте! Защо не искаш да вземеш мен? Чувате ли? Спрете! Стойте!
А нашият ушко е вълшебен. Като си заровиш главата в него, веднага ще ти олекне. Вълшебен друг път. Най-обикновен заек е. Не е обикновен. Момчета, ами, какво ще кажете от Марушка да направим 13-ти месец? Моля? Как? Може тогава да спре да тъгува? Отлична идея, няма що. Само това липсваше. Маруша! Ди! Маруша! Каква има пак? Няма да се омъжвам! Ще! Но трябва да я хванем по-рано, преди месеците пак да й помогнат. Ди! Мамо! Нищо не виждам! Ди! Дръж се! Това ли е всичко? Не стига, че си най-краткият месец. Не пречете. Трябва да се съсредоточа. Сякаш ще помогне. Добре де. Щом знаеш, ти го направи. Умник. Дръжте си качулките, господа. Мамо! Толкова много листа! Сигурно пак някакви магии. Много духа! Маруша! Сега съм аз. Дай на мен. Чакай, приготвил съм дъжд. Твоят октомврийски дъждец. Сега ще видите порой. Това вече... Добре, де. Мамо, стой! Аз вече не гоща! Не, принци, няма замък и вали! Не! Казвам ти, върви. Трябва да я хванем преди... Пусни се! Не! Сама ще я хвана. После ще ми благодариш. Мамо! Чакай ме! Страх ме е тук! Дай за малко тоягата да опитам нещо. Ай, дума да не става. Тогава поне за святка и ще ти помогна. Мамо! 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 Виж ти, Страхотно. била си ни. Сега беше мой ред. Ама тия като се развихрят, не знаят кога да спрат. Стига толкова. Да не ти дожаля за тях. Никой не бива да бъде измъчван. Боже, момиче, да бяха всички като теб. Ти наистина заслужаваш щастието. Хайде, бягай да го вземеш. Кое? Ами, твоя обожател, де. Всъщност, ако още се интересуваш от него, имам чувството, че го съзрях някъде долу.
Марушка, Дойде заради мен. обичам те, Марушка. И искам да станеш моя жена. И аз те обичам. Но не мога да се омъжа за теб. Но защо? Защото ти искаш да заминеш някъде, а аз не бих могла. Обичам родната си земя. В чужбина няма да съм щастлива. Но аз отдавна не искам да пътувам. Най-прекрасното място на този свят е там, където си ти. Къде си оставихте жениха? Май избяга, а? Měsíc na nebeskou báň rozehnal svá hvězdná stáda, do morků kostí se mráz vkrádá. Kabátkem rozedraným Гледахте чешки игрален филм «12-те месеца», обработен от екип на продуцентски център «Чужди програми» 2016 година. Преводач Радост Железарова. Редактор Веселина Паршорова. Тон режисьор Елеонора Карагьозова. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Ася Рачева, Александър Воронов, Константин Лунгов, Илиян Пенев. Co i únor změní v máj, za čím šel bys světa kraj. Dnem i tmou víš, po čem toužíš, hádej, po čem jen. Jaká síla hýbá vším, co i hory přenáší, co je lék, čím že se léčí, vždyť víš přeci jen láskou. Dědem se přes bodláčí, kráčíme neznámo kam. Co spasit může tě, pro co jsme na světě, já se tě člověče ptám. Co i únor změní v máj, za čím šel bys světa kraj. Dnem i tmou víš, po čem toužíš, hádej, po čem jen. Jaká síla hýbá vším, co i hory přináší, co je lék, čím vše se léčí, už víš přeci jen